Okay, okay, okay. Ой! Яра, то бой и тебе, бе. Окей. Ами, Чуеш навън как е цата? okay. Oh, no, go, go, no, go. Oh, yeah. I got it. No, I got it. Дай го така, за да играем. Oh, those, you got it. You. Oh. Okay, you got it. Къде бе? Stop. Okay, that's it. Сега беше. Ама я ги видех. Ти брат, на преценка. Мале. Look at you. Oh, wait, it's on my yes. Какво правиш, Мими? Ама, чакай сега, сега ще се разберем нещо. Само. Вътре сали. Не. Дай, Леля, вземете. Леля. Така. So good. Okay.